чиста. Плюс-минус по нова продължава. При мен вече са Емил Коларов, председател на Сдружението на заведенията в България, и Атанас Димитров, заместник председател на Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация. Здравейте, господа. Здравейте. Добре дошли. Преди да започнем разговора с студио, нека да видим какво каза премиера Борисов от парламента. От доста време разсъждаваме по различни мерки, които да се подпомогнат хората, и особено тези браншове, които вследствие на пандемията бяха с заповед затворен. Ресторантьорският бизнес е един от тях. Много колегите от Патриотичния фронт настояваха, няколко дни работихме с бранша, и логиката, че хотела плаща 9%, а ресторанта в него 20%, действително трудно може да се подкрепи. Още повече и в съседните държави, нам, основни конкуренти в туристическия бизнес, това беше направено. Здравейте отново. Едно от основните ви искане, да не кажа основното искане, беше тези 9%. Удовлетворени ли сте и мислите ли, че това наистина ще подкрепи сектора в изключително трудна позиция с оглед на COVID-19? За да бъдем максимално коректни, първо нека да благодарим на всички тези, които работиха толкова време, за да може да се осъществи това нещо. Ние от много години желаем това да се случи, което много ще помогне на нашия бранш. Благодарим на премиера и на партньорите и от ВМРО, които внесаха този законопроект. Но истината е, че ние де-факто внесахме, нашите искания бяха за 5% в отговор на кризата и на пандемията. Постигнахме 9%, което на този етап... Доста по-близко от... Да, доста по-добре, отколкото беше. Така че сме удовлетворени. Един от ключовите въпроси е тази мярка от кога ще влезе. Видяхме в началото, премиера Борисов беше написал 1 януари 2021 година, но след това именно на брифинга сподели, че тази мярка ще се въведе възможно най-бързо, буквално ако е възможно до броени дни. Сега, аз ще започна с благодарности. Наистина оценяваме жеста, който беше направен към нас, и се надяваме да заслужим доверието. Благодариме на премиера и на коалиционните партньори. Мисля, че микрофона някъде се... Да. Сега колегите ще го оправят. Мисля, че... Да, заповядайте. Сега. Да. Не знам доколко се чу това, което казах. Наистина оценяваме жеста, оценяваме помощта в този труден за нас момент. Защото, както се отбеляза, нашия сектор е 100% съборен на земята. В състояние на будна кома сме. И това е една мярка, която ще подпомогне до известна степен, разбира се, и то чувствително да се събудиме. Тя беше една от предложените мярки в нашия общо прият манифест за спасение на българския туризъм, като може би беше правилно решението. Ние предложихме в началото тя да започне след излизане веднага от пандемията, тъй като стокооборотите ще ни бъдат чувствително намалени. На самото... От извънредното положение официално. Точно, да, така. Да. От самата среща се така от притеснение по отношение на бюджета се взе едно решение да започне от началото на 2021. Впоследствие виждаме една промяна, която е изключително позитивна за нас. Защото като мярка за справяне с последиците от COVID-19, говорим за икономическите, разбира се, и в оглед на това, че към настоящия момент частично сме отворили само терасите заради отстояние, а не се знае кога ще отвориме на 100% терасите, впоследствие и вътрешните части. Мярката е наистина много адекватна. Нашия бизнес е също така от икономическа гледна точка е много различен от останалите бизнеси. В него са акумулирани изключително много труд, изключително за реализиране на един оборот. И примерно в едно заведение работят 10-15 човека, за да реализират оборот от 1000-1500 лева дневно, докато в другите сектори, и в храните, и в здравеопазването, за една аптека с подобен оборот са ангажирани 2-3 човека. Знаете, че основни критики са свързани с това. Диференцираното ДДС няма да донесе по-ниски цени, а ще донесе по-сериозни маржове на печалбата. Това... Нали, тези критики... Знаете, че такива критики има? Не, то е ясно, че хейтери и критики винаги има.
В момента каква е ситуацията? Цените на всички продукти се дигат. Откакто ние сме затворили, цените се дигнаха с 20-30% на доста от продуктите, които сега трябва да заредиме, нали, при ново при отварянето. Дига се цената на електроенергията, дигат се абсолютно всички разходи. В същия момент ние искаме да дигнем и заплащането на персонала. Поели сме ангажимент да помагаме, за да се вдигне осигурителната вноска, т.е. да се вдигнат заплатите, на които се осигуряват работниците. И да се изсветли секторът. Господин Веселинов каза една трета. И точно така. Да. И в този случай ще влезат много повече приходи в бюджета, отколкото в случая, в който е в момента. При всички случаи, също така намалената ставка на ДДС за нас, според нас, и ние ще работиме върху това да помагаме в тая насока, да се намали, така да се каже, сивия сектор, т.е. да се спрат тези практики някъде, ако има такива, да се укриват оборот. Има, сигурно. Значи аз не мога да кажа, без да съм го видял, нали, че има, но да кажем, че има такива практики, значи ние ще помогнем това нещо да се преустанови или да се намали до такава степен, че средствата, които ще влизат в бюджета и от ДДС, да бъдат толкова, колкото са в момента, дори и повече. Ето, средствата, които ще влезат от работните заплати, от осигуровките, също ще са повече. Ще се опитаме да дигнем заплатите на персоналите, доколкото е възможно, и да отговорим на тези по-високи цени, които ни натискат на абсолютно всички стоки и други разходи. И ако това се случи, ако наистина фискалните приходи са дори колкото сегашните, или преди кризата, то тогава най-вероятно и финансовия министър Горанов ще бъде съгласен с продължаване на тази ставка и след края на 2021 година. Аз мисля, че това трябва да бъдем оптимисти и мисля, че това е наистина ще стане реалност. Защото трябва да прилагаме такъв тип данъчна политика, която данъците да могат да бъдат платими от бизнеса, за да могат да го стимулират той достойно да ги плаща. По отношение на диференцираната ставка беше отбелязано, че редица, да не кажа повечето европейски страни, които залагат на туризма като приоритетен отрасъл, прилагат такъв тип диференцирана ставка, намалени ставки специално за туризма, за хотелиерството, ресторантьорството. И не на последно място това са наши наистина преки конкуренти. Гърция налага такива ставки, Румъния налага такива ставки, големи туристически дестинации и страни с традиции като Италия, като Франция, като Испания прилагат такова нещо. Значи хората са сметнали, че това е наистина резонно да се случва. Това е изключителен за нас, за обединения бранш, изключителен изключителен плюс и успех. Към този въпрос да отговоря, че нали, директно на вашия въпрос. Не, ние не смятаме, че ще се увеличат печалбите. Ние на някои места ще намалим загубите, а на други места ще започнем да работим нормално. А зрителите в момента сигурно се питат дали ще намалят цените на пакетите туристическите. Аз ви обяснявам. Ние в момента работиме на загуба. Със сигурност. Особено с мерките, които в момента сме длъжни да спазваме, свързани с пандемията. Няма колега, който да си отвори градината и да не работи на загуба в момента. Това, нали, че видите някъде, че има хора в заведението или в градината, направете си сметка какви са разходите, за да може да има 20, 30 или 50 човек. Са много по-ниски. Има два бизнес модела. Един бизнес модел наистина е да се използва ДДС-то за намаляване цената на продукта, за да се привлекат повече клиенти. Другия бизнес модел е те да бъдат реинвестирани в самите обекти и съответно в труда, заплащане на труда и работното повишаване или най-малкото задържане на работните заплати. Защото в сегашния момент ние говорим за криза, нали? Ние не говорим за нормален икономически цикъл. Ние искахме това ДДС при нормален икономически цикъл, защото трудно се справихме. Това беше мотива и да поискаме 5%. Разбрахме обаче, че този в състояние държавата и тя е в затруднено положение. Не нашата държава, всички държави в Европа. Това нещо, това е един звяр, който никой не е виждал до сега и една криза, която държавите казват, че може би от чумните епидемии не е било виждано. Така че ние разбираме затруднената ситуация, в която е изпаднала цялата икономика световна. Нашия бюджет също трябва да го пазиме. Разбираме и поведението на финансовия министър, защото той е пазител на бюджета. И той трябва да бъде изразходван разумно. Но ние считаме, казвам ние, обединените организации, считаме, че
ще докажем ефективността на така прилаганата мярка. Буквално с по едно изречение, въпреки че темата е по-широка, но все пак мярката 60 на 40, по какъв начин тя трябва според вас да се измени така, че повече компании от вашия сектор да могат да се възползват, защото, както казвате, доста от компаниите са за данъчни задължения и в крайна сметка не могат да... Ами ние това, което договорихме и трябва просто технически да се изпълни. Едно от нещата, които договорихме днеска, беше, че трябва да отпадне това задължение, да нямаш данъчни задължения, които са възникнали през 2020 година, за да можеш да кандидатстваш за мярката 60 на 40 или за всякакви други такива финансови мерки, защото нашия бизнес работи с закъснение, си плаща данъците винаги. Тоест ние сега плащаме за предния месец, за по-предния месец и когато имаме 2 месеца, 3 месеца, в които не работиме и нямаме откъде да ги платим. Господин Димитров, финал. Мога да добавя точно върху тази мерка нещо наистина съществено. Тази мерка е вече подходяща за нашия бизнес. Защо? Защото когато беше въведена, ние нямахме дейност. Когато нямаш дейност, имаш служители и те трябва да бъдат поддържани. За всеки един служител, приблизително компанията, ние сме микропредприятие, между 15 и 20 човека персонал, 80% от индустрията. Трябва да отдели едно такова микропредприятие 350 лева на човек. 10 човека са 3500. Без работещ бизнес, без нищо. И с не знае колко месеца би следвало да продължи това нещо. Никой не знае. Сега, когато частично работиме и когато се въведе този механизъм, облекчен при кандидатстване по отношение на задълженията, ние считаме, че наистина вече той може да се работи. Много ви благодаря. Много ви благодаря. Пожелавам успех и до нови срещи с по-добри новини.